Топ 5 забележителности в България, които трябва да посетите. Номер 1. Връх Шипка. Разположен в Стара планина и носва имената Свети Никола и Столетов, днес връх Шипка е символ на героизма и саможертвите, които народа ни е дал за освобождението на България. През 1934 г. на това място е построен и паметникът на свободата, монумент, който всеки истински родолюбец трябва да види. Номер 2. Рилския манастир. Освен че сред най-значимите им културни паметници, манастирът е включен в световното културно наследство на ЮНЕСКО. Той може да се похвали с хилядолетието съществуване и е сменял два пъти своето място. Разрушаван и обновяван няколкократно, днес сградите на манастира датират от началото на 19 век, обновени след опустошителен пожар. Номер 3. Пещера Магурата. Близо до село Рабишев, Стара планина, ще откриете една от най-големите пещери от нас – Магура. Дълга 2,5 км. В пещерата са открити кости от мечки и хиени, а по стените ще видите удивителни рисунки от няколко исторически епохи. Номер 4. Белоградчишките скали. Скалните образования са с височина достигаща цели 200 метра и висота, която образуват е дълга 30 км и широка 3 км. Белоградчишките скали бяха и на път да се превърнат в едно от 7-те чудеса на света, при това напълно заслужено. Номер 5. Седемте Рилски езера. Те спокойно могат да бъдат обявени за най-впечатляващата природна забележителност у нас, а и не само. Пред гледката на сълзата, окото, бъбрика, трилистника, близнака, рибното и долното езеро ще останете безмълвни. Тази величествена гледка е просто неописуема. Ако сте обмислили идеята да посетите Седемте Рилски езера, то няма за кога да го отлагате повече. Моментът е идеален, а гледката наистина се заслужава. Перфектно място, където да се почини.